7 юли 2025 година. Здраве! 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 Кой се крие тук на сянка? Кой? Охо, гледай ти! Плаваме в район на Равда. Вятър няма. По-добре, отколкото да има твърде много. Температура на въздуха, какво? 30... Температура на водата пробвахме днеска. Солене. Ти кога си прогнозист? Корабният ден, защото го мързи да пише. Ето, за всичко има оправдание. Така, возим се тук. Правим тренировка за утре.